Здравейте! Добре дошли на днешният ни уютен разговор с Таро. Днес ще разговаряме с картите на тема човекът влюбен ли е във вас? И така, отворете своето съзнание, своята интуиция събудете, така че да може да вземете всичко това, което е за вас от този уютен разговор с Таро. И да видим, влюбен ли е в вас? Ще го направим в два варианта. Тези от вас, които не обичат варианти, приемете, че това не съществува и само това е единственото във видеото. Така че да ви е по-лесно и приятно да го изгледате и слушате. Надявам се, че тези, които обичат варианти и ще изберат вариант, вече са го избрали. Ще ги преместя на тук горе. Не, настрани ще ги преместя вариантите и да видим първи вариант. Влюбен ли е човек? Абсолютно. Този човек е влюбен, живота му е добре подреден. Ако говорим за човек в взаимоотношения, то в тези взаимоотношения в брак, семейство, всичко цари в мир и хармония, в изобилие, има красота, има богатство, има стойност, има желание да бъдат заедно. Дори да са преминали през някакви трудности, сега всичко разцъфтява, сега е спокойно. И намират път един към друг. Тук също намиране път един към друг. Намирате път един към друг. Вече всеки си знае казуса в обща енергия. Да видим още. Този човек влюбен ли е? Разбърквам, търсим. Да видим. Ще прецизираме. Влюбен ли е във вас този човек? Така. За него вие сте един близък сроден човек. Тук има влюбеност, има обич, любов, разбиране, утеха, искреност в взаимоотношенията, желание да бъдете все повече време заедно, все по-близо, да се наслаждавате на компанията един на друг. И тук също друго важно, не просто на компанията един с друг, а и това, което създавате, като бъдете заедно, като атмосфера, като идеи, дори за някой от вас, като изживявания. Човекът е много влюбен и то в една експлозивност на своите емоции. Това може да е човек, който е доста емоционален, той гори, той е щастлив, той е изобилие, просто емоциите бликат от него и създават. Когато този човек е влюбен, или когато сега всъщност е влюбен във вас, защото тук го има това, да, категорично влюбене, той е много, ако е творец, той много твори, създава новото. Това е искрицата, която го кара да бъде. Най-добрата версия на себе си да бъде. Шестицата на пентаклите говори за един баланс и справедливост. Това е човек, който не иска да потъпва правата на другите. Свободната воля, да налага себе си. Иска едни балансирани взаимоотношения. Тази карта най-вероятно излиза, защото човекът е като че ли в мъгла и сянка. На него вашите чувства не са му ясни. Може би все още човекът не си е изказал чувствата пред вас. Не ги е споделил. Защото вие сте в една мистика, вие сте в една... Знаете ли, тук е нещо от този род. Вие сте ледено студена, а него го сгорещявате. Някаква такава разлика между топло и студено има тук. Но той не разбира. В смисъл, вие владеете неговото съзнание, но остава нещо скрито, което той все още не е разбрал. Може би напълно, доколко държите на него, какви са ви целите, намеренията и дали споделяте неговите чувства. Вие сте изобилие. Виждам за първи път сега тук, че има кръст на врата на тази жена, което я прави по-необикновенна. Тази жена, за малка част от вас тук може да има значение, ако сте вярващи, но не. Тук е и някакси Божия жена тук, принадлежаща към религията,
към правилната религия. Тук има някаква подобна закачка. Вече независимо дали става въпрос за християнство или не. Тук кръста просто като символ. Но как може хем да бъде вярваща, хем да бъде изкусителна, хем да бъде въздействаща? Тук този човек вижда при вас няколко силни черти, силни проявления на вас, на вашия характер всъщност. И това му се вижда много несъвместимо. На пръв поглед много несъвместимо. И това е нещо, което много силно го привлича. Тук говорим привличане не само от любопитство, но тук говорим и еротично, и сексуално, и по много начини. Изкусително е. Изкусително в много смисли на думата. Нека да видим човекът какво би искал да ви каже на вас. Какво би искал да ви каже? Опитвам да те впечатля. Любов и нищо друго. Готова съм на всичко. Никой не бива да разбира за нас. Питаш ли за мен? Мислиш ли за мен? Само бизнес и нищо повече. Това е първия вариант на днешният ни уютен разговор с Таро. Този човек ви обича. Тук излиза много силно неговата енергия в 3 големи аркана. Пожелавам ви възможно най-доброто развитие. Пишете ми дали ви резонира и не забравяйте да повторите на картите за това, което тук споделиха за вас и вашия човек. Преминавам нататък. Втори вариант. Тези, които са избрали втори вариант. Какво имаме тук? Човекът обича ли ви? Така, тук е много интересна карта. Трябва нечия глава да падне, нечия позиция да падне, трябва да има триумф. Този човек ви обича, когато вие правите нещо, когато вие сте успешен. Тогава особено много, успешна. Особено много тогава ви обича. За някой от вас тук трябва да бъде нещо конкретно. Вие трябва да направите нещо конкретно, да падне нече. Тук е възможно, ако сте в любовен триъгълник, този човек да казва, ако вие не сте с друг човек, ако не сте в любовен триъгълник, ако премахнете третия човек, тогава да. Иначе стоя отстрани и наблюдавам. Трябва да видя, че сме един по-малко. Или тук, ако има човек, който се меси във вашите взаимоотношения. Зловредно. Тук трябва да се премахне този човек. Трябва да триумфираш, като надградиш себе си и премахнеш този човек от нашия живот или тази зависимост. Тук може да говорим за алкохол, наркотици, хазарт или нещо друго. Но трябва да се премахне това. Тогава вече ще има като че ли любов. Тогава ще те обичам. Нека да видим още. Този човек влюбен ли е? Обича ли? Изморен съм. Изморен съм. Само да подредя карти. Изморен съм. Толкова планове си правя, толкова неща. Изморен в плановете. Обича ли ви този човек? Той е бил с думи наранен по някакъв начин. Просто невалидиран е бил. Той не важи, той не съществува. Това е. Тук това е замисъла. Тройката на купите говори тук за някаква лекота. Много, много лежерно, много леко, много закачливо, леко инфантилно.
Двойката на жезли говори много често, първата карта, за сродност на хората. Хора, които дори могат да бъдат пламъци-близнаци. Всъщност, вие може да бъдете точно това. Може да сте тук пламъци-близнаци и да минавате през едни трудности в своите взаимоотношения, които просто трябва да преминете, защото така ви е писано. Въпросът е как ще го преминете. С трудностите на предателство, неразбиране, отдръпване, може тук наистина да има любовен триъгълник, при който вие да сте разделени или да не може да разберете какво другия предава като стойност в едни взаимоотношения. Някакви различия има тук. Тук могат да бъдат и културни различия, много големи. Примерно за купона на чашката на веселието, за кратко всичко е наред, но след това не става. Има една много голяма прогресивност, когато говорим за отстояване на себе си, за някакви идеи. Някой може би говори много по-остро, отколкото трябва. Изразява се много по-неподходящо. Или един иска да използва другия за негови цели. Може и това да е. Осъзнаване, че един от двамата е използван. А всъщност не получава нищо. Както този кон е използван от конника ще получи горе уважение, медал и така нататък. А коня няма да получи абсолютно нищо. Това е просто превозното средство. Вода, храна и толкова, колкото всеки път. Най-много каиша му да бъде нов. Все си е каиша. Или седлото. Все ще го язде. Тук има една и такава енергия. Имаме много дълбоко... В тези взаимоотношения човекът ви потъва много дълбоко. Успява да достигне до части на своите мисли, душа, да преработи много неща, но на много дълбоко ниво. И точно тези взаимоотношения му помагат това да го направи. Да влезе в най-тъмното, в най-неблагоприятното, най-страшното и да потърси какво има там. И всичко това той сам го е затворил, сам е решил да обърне гръб на тези си чувства, мисли, емоции. И това го прави. Тук имаме някаква, дали обича, някаква злоупотреба с знания. Ако не беше тази карта тук, ще да кажа, че този човек злоупотребява с вашите знания и умения. Обаче имайте предвид, че тази карта е тук и тя ми говори за съвсем различно нещо. По-скоро той смята, че вие злоупотребявате с неговите знания, с неговите умения, с неговите документи. Тук има ли любов? Добре, в крайна сметка, любов тук има ли? Има ли любов? Съм вече толкова изморен и грохнал, за къде за любов? Нямам сили за това. Нямам сили. Не мога да го изразя, да го покажа, да го изживея. Не мога. В смисъл, то всичко стои напудрено, лошо напудрено. Каквото и да кажа и да направя. Тук това казва човекът. Това е много изморен човек. Може би доста преживял, доста му е трудно в тези взаимоотношения. Много трудно. Нека да видим какво иска да ви каже той. Думите. Тези ще ги са. Трябва да работя. Не рови в миналото, нека да изживеем настоящето. Груб съм, защото не знам как да бъда друг. Друг човек влезе в живота ми и още е тук. Родителите ми са много важни за мен. Това беше и втория вариант от днешния уютен разговор с Таро. Пожелавам ви възможно най-доброто развитие за вас и вашия човек.
Нека всичко ви се случва лесно, с усмивка и нека да донесе добър резултат. От мен до скоро, не пропускайте и следващият ни уютен разговор с Таро.